Господи, за Тебе пея. Господи, Ти чуваш, Ти чуваш моя глас. Да бъда с Теб, да хваля Теб. Исус, чакам Те, ела. Господи, за Тебе пея. Чуваш моя глас, да бъда с Те, да хваля Те, Исус, чакам Те, ела. Penas que hay de
Ila sa Savore ge pena Te peren Anguande Evas den vasta
всички запети в този час. Бог се грижи и за вас. Уповавайте в Него. Запети всички запети в този час. Бог се грижи и за вас. Вярвай само ти в Него. Запети всички запети в този час. Бог се грижи и за вас. Любиш Господа твоят Бог с цялото си сърце и душа. Велик си ти,
Мой Господар, милост към човека, който слуша тази песен,
кога? Благослови го, промени съдбата му, ако е състо да бъде за добро, Боже мой. В Тебе надеждата, Татко Небесен, в Тебе опованието. Благославаме Те, Господи, издигаме името Ти през свято. Ти си светлина и в Теб няма никаква тъмнина. Благословен през свято, благословен Цар, алилуя, алилуя. Светлина, не огасваш да си Ти, Исусе Цар, овай сърцето. Господи, ти си Господ. Аз те моля това дете, Господи, да бъде благословено, мъдростно дете, силно и здраво, Боже мой, да пие от Твоята вода, защото Твоята вода е живот, Господи, Татко мой. Благослови го, Боже мой. Приготви ни трапеза, Боже мой. Трапеза, която да е пълна с милост. Трапеза, която да е пълна с благост. Трапеза, която да е пълна с радост, Боже мой. В нашия живот, Господи, да се веселим, да се радваме в Твоето присъствие, Господи. Да бъдем едно служещо семейство на Тебе, защото аз и моят дом принадлежим на Тебе, Господи. Само на Тебе, Исус, Боже мой. Аз Ти благодаря за всичко, Татко мой. Ръката Ти да бъде върху нас, да ни води и да ни ръководи, Боже мой. Аз и моят дом ще служим на Тебе, Господи. Алелуя, благословен да си, Боже Исусе святи. Алелуя, амин. Жули ми нам ова вътма. А, часа, айди магирам. Айди, аз ще карам. Айди, ако наки първи, майки баба. Айди, кида сама бойка на кин. А? Ай, Печо, къде да влиза? Къде не ги знам, аз мисля, че се е тука. Браво, бебито. Няма, нямам се. Айди, вкарвайте ги. Ей, да влиза. Айди, бъл. Без да кажа, че вече като бурим. Хайде, мама, лаш. Педанчо, свали се шапката. Свали га. Пивай, лаш. Това е от Войчето и от Лелята. За бебито. Ето люлка. Леко е лутинки, леко главата. Налеля момчето, да порасне Господа го благослови. Попрежа, да радва родителите си. Да ни радва всичките. Айде, ладо да се снимаме с пестори. Тате, отиде. Хайде, Ладо. Данчо, сърце се мълка. Чакайте малко, че... Тинкия, кажи, кога дава ти? Е, ни казах ли? Айде, Петя. Чакай, да изкарай паричи. Ли, бебито е! Данчо, ела при баба. Петя. Ето от Лелята и от Войчето, количката и тези пари. Люлката. Кажи, де, 60 лева, кажи на остатък, какво има? Е, 30. 3 от 2. Айде, на го.
Ела, ела. Ела, мама, искаш ли да го видиш бебето? Ай, дърмо. Айде, говори му, говори му. Говори му. Айде, тънкай го, мама. Ооо, виж го, айде. Направете му снимка. Ай, сега. Айде, ела се ние там да ти направят една снимка с бебето, мамо. Айде. Ой, дядо. Айде. Жалото дава столче за хранене. Да. Айде, оставай го, оставай го. И 50 лева. Много агент. Бебето вече не е. Данчо, че си стопи. Чакай, чакай, не можеш вече ти при него. После, после. После. Чакай, не може ли? Чакай, с него преди. А не, аз го гляда с тази тази. Ела, ли там, ни пари. Ай, точно така. Ани, толкова седма. Ела, ли, ай, ай, ай. Печо, печо, тук ела, печо. Айде, народен. Ами, гуляш ли? Отвори дрехите ми. Така е, не са притеснения, не става работа. Беше го хранил. Баба и дядо дават един паяк. Люлка. Люлката от това. Паяк и дрешки. Как е, дядо? Мръднете малко ли. Снимай си Масима, Тинке. О, папо. Вътре има нещо, Тинке, нещо. Чирво ли бе? Много, много, много ли бе? Ела, бе, Тинке. Папо, стави вътре. Е, ти него, Тинке. Айде, ела. Айде, да, да мръзни малко, баба. Тинке, ела, се направим с сапки, да една снимка. Тук мога тъмно, да ли ще на снимка? Не, да, бе. А, че ли там? Баба, ми. Мога ли бе? Ей, Тони Стораро! Летя, който е? Малкият, който? Тръгваме, бе, ма. Чакай, дядо, чакай. Шефе, търси шапка. И дава 20 лева. Да са живи и здрави. Господ Бог да ги благослови. Амин. Ей, виж на печо шапката, къде е? Ох, ати, ади, ела, бе. Ами, няма място. Дядо, ела. Има, има място. А сладко, чакай. Чакай. Дядо Емир ги да, а даше на баща ми. Айде, дай ти гелот, еле. Айде, кераш хинта. Айде, Захари, айде, кераш хинта, еле. Я ти ту забрать, аж на Дай го, мам. Ето снимамта с яйкито. Забравихме космонавта да снимаме. Тук ли ще идиш? Не, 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 Нека да се ударкай си там. Имай дале. Значи ми дава с манги. Не, много ми са студени ръцети. Геранда е. Дени малко нагоре. Ей, да чак на обадин до саман, че да и. Керла да ми гледа. Саршуна и камера. Ай,
Ми пилчо, чека на чамате чамата. А, да, Тошко? От Тошко и от Пепа. Да. Айде, Настя, да е живо и здраво, да ме радва дълги години, да ни прави пакости и да ме обича много мене. Както аз го обичам и той така да ме обича. Валя, ела тук. Пепо, аки пепо. Тук хабар са тук. Айди, Пепо. Айди, танаки ни жена. Е, най-два, беби. Пепо, и гадата лапи. Валя, Валя. Айде с майка и баща да расте. И много да слуша. Да, много да слуша. Много да слуша. Ама не слуша. Не слуша. Бабичка. Валя. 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 Мачуча, мачуча. Си жива и здрава. Си жива и здрава, бабичка. Мама, мачуча, мама, мачуча. Мама, мачуча. Си мога да обича. Идеята моя. Патат. Май патат. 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 Мама, мачу. Най-важно. О, Геразда е добра. Дарни на пола. Ела, пускай чучури, Генчо, мамо, прочила таха малс от Апис, майко. Същ Апис. Ай, мама! Ай, си!
Остави там пари, аз ги снимам. Чакаш. Бай, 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 бай. Не мога да се върши. 6 лева дава. Що на пери? Ади, ама маму примерила. Маму си примерила. Що плачеш? По-сръчно. Ади, ади да изземи чудо. Да сте живи и здрави. Ади, ади си. Да е живи и здрави. Чуя, кей. Така да ми бих. Няма бърната. Много студено. Бърни ще се разболеш. Върха много студено. Значи ли мамо остане? Ви, бъд грязна, бъд кала. Барусто пурусто мамаке, кабур сарте мама, будко дявур. Будко дявур сарте мама. Добитяни. Буд грозно. Не дай. Да, сарте того дявур. Да, сарте того дявур. Да, сарте того Чала е кај мангида. Нара старала шудрисно. Мнга. Пода дори ма прока, ти ти крича, ай, дале, бабабо. Ма бабо, ма там са се мусти. Варен, е варен кес. Хари ча, че хари ча, мук ча, къде чал, така че са на... Конкурс ли жаса на са? Ко направи? Че си скоро? Манди шапка хари, гали он дар чото на терлен дизо. А, кое са му? А, че на мардата гири. Моли ли, чао мне. Ето да е жив, да е жив и здрав и Бог да го благослови. А, че да е мардата хари? А, че да е мардата хари?
Павло! Точно е мързо него сигурно, като мъжа ти... Много пъргаш, няма да е пърго... Той ще е най-пъргаш. Павло! Ей, дала, че му скуте ти, от скоро. Ей, гас! Но на скоро е права. Ай, гидава се свищи, от скоро мърга с него, че... Ей, Люля, баля манги са туда, хаоса кай сала. Айде, взимай го, мама. Чакай да сложа парича. Аз какво да се снима, няма да се снима. Защо? Обича ми са бля. Митко, ела да се снима. Ела, бабо, ела. Ела, с бибите да се снимаш. Ела, с единици. Ела, виж колко е красив. О, Бог да го благослови. И цял живот да ме радва. Уа! Ела. Ела, видиш, братчето си, бабо. Чакай, искам да се снимат двамата. Айде, дръж го сега, да им правиш една скарак или нерма, айде? Първи аз е скарак или нерма. Айде. Чупа катава лакия, пътя катава. Да го свикнете с шапка. А, той не стои с шапка. Това много горещо тука. Тука, ама по-натата. А, че е тук? Да, бе. Ала, мата, тук ката пашва на дека. Трябва да остане най-накрая, да минат колко, да минат, да минат, да минат. Да, бе, бабо. Айде, даде. Лайтота. Да е жив и здрав. Да порасне, да гледа като мен е правилно ти е там бъдски ревале. А че да сте най-ки баба? О, молачо, чавай. Е, тати, бабо керани ти са лука. Кочевки бара. Това е хам бъдски ревале. О, там са в то место.
Цар Манда, прав право, муцата ни. Бързай, да мине първо стане. Танакин жали. Знаеш, баба Танакин е жали. Валя, кари га на кардон. Шумна сва кардонто ми. Отварай ги, бе. Да. Ту чакай, куто жали, баба. Ани, отвори ги, мам. Айде, султан минава. Така де, Вале. От Франция. Дла насам, баба, лакам, баба. Айде, да му и топличко на краката. Дай ми на памперса. Памперса. Дай ми му на памперса. Добре, мина. Како, како? О, дай го на мина. О, баба. Отхоляла, да, да. Той парса. Ой, дяди. Къде са сега пърчки? Ани, какво ще? Ой, дяди. Аз ще лярва и чаба си чучи. Хади, Ани, над това. Ето е сега са учи. Ще свикни той. Слагай ги там вътре, мамо. Дарин, дула ми чайка. Бабе! Глутницата, Арина! Аз че глутницата! Аде му е ваша шайка? Аде, кой хамда? Пена, пена. Амара дърсте! Амара дърсте! Умруша, Амаро! Аде, аз едно. Сега. Ай, да, лубът мари, мачо, лаоски. Ачо, ачо. Лубът мари, мачо. Баба Нерман дала с 30 лет кинопски памперси. Хайде, тут хода дяки парышча. А, че не е куте? Това е туда съм. Да, туда не парышче, бутинга ли. И Зика дала с 50 лет кинопски памперси. Да, с 50 лет. Ето ти, Лукузус. Вали? Ето от мене, ето от свекърва. Това като че. Накавам, да. Малко кам сам снимка, ала бали тук. Айде, бали, айде, бали, айде, бали, айде. Момче, момиче, искаме, господи! Хай, колатъчка. Няма, аз ваше е твоето дете, ти ще го гледаш. Първак там, да местно ми баба му си. А, в един двор си. Айде, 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 айде. Айде, идва ми едваш на вятъра, ма тя поръча. Да, ще едваш, кой ще го търкаш, а то? Тя ще прави, ма ти ще едваш. Мачо, времето не е такова. Бор... Ти ги трябва да сме да си пампия се дама. Съм не била. Ма бъд хълна. Да помръжила. Няма да излиза от тук. Ди. Ратеки скума, има първа таке. Как ще ма бърши кара? Ратеки бутмар има първа таке. Хайде неща! Жена и си давай. Ай, капци кидла. Дай Боже! Ай! Ай, ну кубак, ма! Ша порасли, ма? Мая! Ай, не боли! Тебя не потила! Ми тебя не потила! Со скоро мрушка, ма! Бей! Катар, хатан туда учаще! Знай, ма! На черното море. Не на бялото. Катар, хатан канал учаще! Катар, хатан канал учаще!
Как е Милена дава 20? Няма черно. Аз давам 10. Само бели. На моето момче и подарък. Направо петичка. Къщи жончи. Деца е мангела растенде. И чорапки. Зази да е жив и здрав моето момче. Мога да го благослови до кратно, а до това смучава. Дълъг живот, да успеем целият си живот най-хубавите неща, Господи Боже мой. От красиво с нам, бабичко, отплача с нам, милитко. Ай, не станьте. И Биби Роза обичала 20 лева. От пропаганда не е разбори. Ето така речи да ги подбри порции. О, ето хава си има репари. Мароки, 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 мароки. Котя му хайлен по баба. Хайлен по мама. А не, кърми ли го малко, ма так няма хора, кърми го малко, ма. Ма дата ти да се бивиди. Ма дата ти да се бивиди. Чакай малко, музика, музика! Тя ми не слушава. Жалата е тук, она жалата. Аз ще ви дай да ми дай тук. Фалшив телефон. Музика! Ожинки под бар. Господ Бог да ги благослови. Сада чава и тя. Ще е ищине. Иран, други ми. Отчива душе. Това е оснаха ми, защото че е на работа. Ти гледай бебито. Ей, Христите. Мерси. Ти няма да отива женщина. На толкова са? 6. Е, още малко. Сама ли си мах? Не, слеп. Малек от бурка. Свинка си. Ти? Покажи. А, това че трябва са марчаме. Закъсняваме. Да. Дали тавото му ги са стовестото, пролото му ги отдрави да ни са оттави. Кай? Бе, дали му. Диката, дика. По-тадо. По-тадо. Кай? Кай? Дали? Лей парис, лей къде малава парис ли става? Мама, аз бях приготвила стопинки. И живо и здраво ми си изто. С майка и баба да порасне. Уи, да и живо и здраво. На колко стана, ма? На 5. Какво ти казаха, момче? Не ми казаха още, е криза, не съм влезла. И кога отиваш? А да ми кажи, ребачко. Да ти живо и здраво с майка и баща да расте. Пауза! Луи, са се лавче! Пауло, Пауло! Чей! Луи! Папки са стоги, слади да лъщи чори. Е, горо!
Вътре, да, защото направо течение. Направо течение. А то това е набега. Ама е дела на нагле, видите ги. Какво е лунка? Ачо! Айде! Айде! Ко прати, бе? Добре съм, ма ви, ко прати? Кой има козичи, Петя? Огена. Да не живи от право. Е, там я добре. Това баба хора. Добре, добре. Че камера? Седеля с мами. Айде бе, покажи са малко бе. Абе, хабя ли лентата бе? Господ да го благослови с дълъг живот и щастливи дни. Винаги да е радостен. Хубавото бебе, благословеното бебе. Само да харикаме. Нека Господ го благослови, да е живо здраво. Най-важното това. Наистина, тази година Господ реши да ме благослови, ама и искам и нещо повече в духа. Наистина. Айде, всичко най-добре, мали, много хубаво бебе. Много е хубаво. Нищо, нищо. Е, той ще порасне. Той ще порасне. Много хубаво бебе. Дойде на света, тъмнината прогони, отвори очите ми ти. Влюбен в теб, красотата ти гледам, за тебе са моите дни. Тук съм да те хвала.